Вижте как организирах пространството си с продукти от Тему и искреното ми мнение за тях. Първото, с което започваме, е ето тази стойка за цветя, която изобщо не се вижда добре как сглобявам, но да ви кажа, чудото за мен оказа се здрава и съм много доволна. Продължаваме с ето тези органайзери, които са изключително удобни, много съм доволна, че ги купих и в интерес на истината бяха на изключително изгодна цена. И ми вършат перфектна работа за складиране на бебешките продукти. Между другото, този клип е сниман лятото, когато се подготвяхме за нашето бебче, но сега ми стана време да го кача. Взех много от тези органайзери, които са за шкафчета и отново много съм доволна да ви кажа. Единственото, което намирам като недостатък е, че са доста високи и шкафчетата малко трудно се затварят, но това може да се поправи. И също така предполагам сте забелязали, че ви оставям всички продукти и техните цени, а може да се възползвате и от по-ниски такива с моят код, който ви оставям ето тук за 180 лева купони. Дойде и ред на нещо, от което не съм чак толкова очарована, на живо изглежда много пластмасово и шкафчетата падат. Продължаваме и към етажерката, която ще декорирам и няма да видите само неща от Тему, но главно тях. За нея взех ето тези сушени цветя, които пък очаквах да са малко повече като брой, но все пак ме удовлетвориха и тази прекрасна керамична ваза. Изработката й наистина е много хубава. Декорирах с мои книги, кашпа с сапунени рози, които бях получила от Мака работилничка, ритуални чашки, кутийка за халки и всякакви неща, които бяха от моята сватба. И последното нещо от Тему е ето този мислещ човек, от него също съм доволна, добре подпира книгите. А вие какво мислите за този сайт? Поръчвате ли оттам и доволни ли сте?